Ето го. Мари! Да, много хубаво. Уху! Мари! Това беше страхотийско. О! И вече официално идва време за арията. И отиваме малко да потренираме, защото скоро предстоят доста състезания републиканско, международни. Отиваме да направим една тренировчица, а вие ми пожелайте успех! Ма не е явно розовия. Ох, какъв свежи прозрачен. Отговориме на света. Щом има желание. Типа не се върти сама, бе. Филмът излишно на тренера да се реализира да пита на... Аз заради приятел да пита.
Нямаше тревата, вкарваха ония бурите, да и сега ще чуеш и тук. Да, трева няма как. Аз помня и рибите са отгоре, отдолу, от всекъде и не се. Така отгоре са местака и някакви повърхност към такъв. Знаеш колко там на гърдите, кола? Не ти снага го, колега. Май успях. Май успях. На времето, кога изкарах тия GoPro-та, карах сноуборд, бех по водел, брат. 3 дъски продавах, за ход да го купувам. Попари. Не по... The next morning. Само да ме не погнат дивите процента тук. Къде е водата в тази река, бе? То няма вода. Да се възползваме, докато сме си подпрели въдичката на кобурчето, колко е елементарно. Хоп, подпрел съм си, взимаш си го. Няма нужда да си слагаш въдицата между краката. Много е удобно и практично, само завърташ, хоп, изваждаш и си готов. Охо, красавец! Пак се откачи. Ма красиви скокове направи. Маличко ми направи дармадан това. Форус. Оле. Катеричка в панталона. Сега ще изпробваме една нова серия, която е на марката Kenard. Моделът е Pike 5 см. Дубликат, като само му минал петичката. Има страхотен каст. Както така и собствена игра. Не е нужен чак толкова голям твич.
Ето го. Ей! Кенарчета. Просто за тази цена, която е много хубав воблер. В момента съм с цвят тролт. Ехе, ще ми вземе въйци от ръцете. Бах ти удара. Ето кенарта е в силата си. И хубава рибка. Айде да мокрим ръката. Много бясна. Айде, величка. Хубава рибка. Много мощни тия рибки. Някакво странично се е хванала. Охо, хубава рибка. Хубава рибка. Сега ще сменим топ боеца. Ето. С неговия братовчет. Так да видим какво ще стане. Оп, ето го. Мали! Да, много хубава. Ето, че и другия кенарт успя да хване. Ей, тази красавица. Тази е красавица. Ела тук, ма. Ела тук, ма. Ела бе, момиче. Ела тук, бе. Оф. Кенар. Оп, ето. Чакай, ма.
Уху! Мали! Това беше страхотийско! О! Оле, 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 оле! Та уникална риба! Предполагам се е видео в клипа. Това си игра. Айде. Айде. Уху. Добиче. Оп, ето го полския боец с първото фърляне. Няма слабо при него. А тази скочи сигурно около 1000 пъти. Чакай, Мадушко. Оп, красавица. Здравейте, аз съм Християн, вие сте в канала на Jabfish и в момента имаме около 2 часа да пробваме да хванем някоя балканка и да разловим така наречения за мен нов бранд Кенард. И ще се опитаме да хванем някоя риба, а вие останете с мен до края на видеото да видим дали ще успеем. Оп, откачи се! Оп, ето я. Какви скоци. Точно ви казах, че ако го оцелваме стотни, ще фанеме. И тя красавица, бе. Красавица.